От дъзврата, нали? Те ще след, после ще е штракне. Ще почисти малко и ще я затворим. Тя на ръка се затваря. Къде да му бъдат при шпицаци? О, майко. То скопаева гледа на коя позиция. Направо. Колко време мина, бе? То стана 2 часа. Бас Чернилко, той не може да стигне тук. Ще стигне той, ама ще направи пак една голяма пляспа и пак чисти като ненормален. По-добре да се върне. Да видя, да влязам в това. Да се върне един път нататък. Не, то най ще... Гледай по една докарва. Идва ли то добра от кога е такова? Пак е балко. И фара и се вижда тищото. Гледа. От леда, да. Няма, ела сега ще... Да видиш колко има да чистиме пак. Няма, той ще падне. Не, ще падне, да, то точно така ще падне. Кажи му да се върне. И черва, мерва. Да вързи малко назад. За да не се изхака в нас. Айде,